Здравейте, казвам се Ева и съм повече от 4 години в голямото семейство на GFK България. Супервайзър съм на екип Global Coding Administration и Quality Control. Този екип е свързващо звено между много други отдели в компанията, също така локални, глобални, регионални продуктови менеджери, офшоринг центрове и много държави. SQL използваме в ежедневната си работа, тъй като трябва да осигурим ежедневни извадки за определени държави, също така и множество операции, свързани с тяхното администриране на базата данни. Срещахме изключителен професионализъм от страна на New Horizons. И това, което най-много така ни направи впечатление, беше, че с изключително на пръв поглед лесни операции, също така и заявки, бихме могли да систематизираме и да администрираме голям обем от данни. Лекторът е много важна част във всяко едно обучение и той трябва да успее по някакъв начин да предаде информацията по възможно достъпен начин на своите, бих казала, реципиенти. Също така трябва, образно казвам, да говорим на един език. Точно това срещнахме и в господин Стефан Георгиев.